Народното събрание гласува на първо четене предложението на Министерски съвет за отлагане на срока за влизане в сила на Закона за административното регулиране на економическите дейности, свързани с нефт и продукти от нефтен происход, по-известен като Закона за горивата. Конкретното предложение е той да започне да действа от 1 юли 2019 година, а не от 28 януари 2019. Загласуваха 112 народни представители, а 28 се въздържаха. Законът за горивата беше прият от парламента през лятото на 2018 година и трябваше да влезе в сила от 28 януари 2019 година. С него се въвеждат специални изисквания за регистрация на търговците с нефти и нефтопродукти, определен уставен капитал и обезпечение, както и високи санкции за нарушителите. От големите търговци на горива се изисква капитал не по-малък от 1 милион лева, а от дребните 20 хиляди лева. Дистрибуторите на бутилиран газ трябва да притежават минимум 10 хиляди бутилки за съхранение. Лице, което осъществява търговия с нефт и нефтени продукти без регистрация, ще подлежи на глоба в размер от 25 до 250 хиляди лева. А за повторно нарушение тя ще е в двоен размер. Забранява се също и на моторните превозни средства да зареждат от мобилни бензиностанции, за което се предвижда санкция от 20 до 200 хиляди лева.